И така, здравейте! От мен, Цветомила Антонова, и да погледнем днешната тема, с която ще качим това видео. Кой или коя е взел вашето място? Значи, хора, това ще се отнесе четене към разделени хора, които другата половинка е продължила с някого и не е избрала вас. Да видим взаимоотношенията между тях към този момент и кой е другият човек. Не забравяме, че това са общи четени, продължени, оставане нещо зад себе си. Положението между тях показват, че другият човек, който е избран, не е с чиста душа, как да кажа, мами някого. Де-факто показва себе си като несвободен човек. Има някого основен човек до себе си, а вашият човек е трети фактор. Мами някого относно чувства. Между вашият човек и другото лице в момента проистича някакъв избор за една от страните. Да видим той ли е. Не. Той в момента не избира дали да продължи. Той е избрал или тя. Но другата страна мисли и избира дали да продължи с него. Така да го кажа. Вашият човек е погълнат от работа и финанси към този момент, хора. Ето. Отсрещната страна е във вътрешен конфликт и мисли дали да продължи отношенията между тях. На другата страна, понеже не е свободна,